Здравейте! Сега ще ви покажем един автомобил Mercedes ML 5.5 бензин 388 коня. Ето единични инжектори с шапки на инжекторите, не е с ТТГ-та, без повдигане на филтъра. Всичко става в оригинален вид, така че не се налага кит за повдигане. Какво е характерно при този монтаж? Ще ви покажем. Ето зареждането е на капачката за бензин и за първи път експериментираме с монтажа на копчето за смяна на газ и бензин, като предварително сме уточнили къде ще бъде с собственика на автомобила. Сега ще ви покажем. Ето, това е нашия монтаж на копчето газ-бензин. Според мен изглежда като оригинално монтирана уредба в някой фирмен сервис, да кажем. Така че звънете ни за всякакъв вид консултации и евентуално, ако желаете, да монтираме на вашия автомобил автогазова уредба. Тази уредба е КМ, висок клас уредба. Според мен КМ са най-динамично развиващата се компания, като предлагат много решения за автомобилите при конвертиране на газ. И което на мен най-много ми харесва, имат 24 часа в супорт. Ако имаме проблеми, веднага ни отговарят. Благодаря ви, приятен ден!